е шампион в Хале. Григор е победител в Egon Championships 2014. Шампионската купа, която е печелена от титани на тениса. Конърс, Макенрол, Сампрас, Бекер. Последните години Родик, Мъри, Рафаел Надал, разбира се. Сега вече е притежание на Григор Димитров. Рос Хъчинс трябваше да връчи бутилката шампанско и първо трябваше да бъде дадена на финалиста. Преди това Григор Димитров на интервю. Предстои ти голям турнир. Поздравления, фантастичен матч, страхотна битка, напрегната до самия край. Да, преди всичко, благодаря на Фелисиано за изиграния финал. Благодаря на моят треньор, на Роджер, благодаря ти. Невероятно е да се връщам тук година след година и да играя в този турнир. Този турнир означава много за мен. Щастлив съм, че успях да спечеля матча по такъв начин. Благодаря на всички за подкрепата. Беше страхотна седмица. Това е един невероятен турнир, който е голямо удоволствие за всички, които идват да играят на него. Благодаря на спонсорите, на момичета, които подават топката. Тези сладорани правят задачата ни много лесна. Мария, благодаря ти, че дойде и наблюдава този матч. Ами, хубави матчове, подготовка за Уимбълдън. Какво си каза, когато загуби подаването си на старта на финалния сет? Че може и да си платя. Мислех си, просто знаех, че не е лесно да бъде пробит Фелисиано. Той сервира отлично в цялата седмица, не само в този матч. И просто трябваше да го накарам да направи някоя друга топка в повече. Имах късмет, успях да пробия. Битката беше здрава. Ти даде ракетата си на Крис Камолт, който ти даде уайлдкарт и започна твоето участие тук. Днес в Великобритания е денят на бащата, а освен това Крис има и годишнина от сватбата, така че ти му направи някакво подаръка на куп. Това, което получаваш, трябва да го върнеш. Този турнир означава много за теб, нали? Да, без съмнение. Той беше първият, който повярва в мен, който ми даде уайлдкарт. Дължа му го. Съжаление, може и днес да не беше въвлечен в турнира, но беше до мен, наблюдавайки матча. Какво мислиш, че Роджер ще даде като подарък за победата? Може би един-два почивни дни? Силно се съмнявам. Той просто няма търпение да седнем след матча и да ми каже къде съм сбъркал. Но това е типичният Роджер. Но няма проблем. Това е хубаво. Well, it's been wonderful to watch you today and all week. Congratulations. The champion this year, Grigor Dimitrov. Поздравления за Григор Димитров. Още веднъж трета титул за годината. Първият, който прави 3 титли на различни настилки в рамките на календарната